строги противоепидемични мерки започна втората задължителна матура. При входа се прави проверка от медицински лица за температурата, дезинфекция. Също ние имаме друг уред, който проверява температурата още веднъж при влизане, след което резонните проверки, разбира се, за самоличност и за място на провеждане на държавните зрелостни изпити. Рано тази сутрин в МОН беше изтеглен вариант 1 на матурата, при която зрелостниците могат да избират между 13 предмета. И тази година най-желан се оказа английският език, следван от биологията, на която са се явили 8529 ученици. Сред тях е Тея, която се е подготвила допълнително за изпита. Ами цялата учебна година ходих на частни уроци. Йоана не е имала тази възможност, но е наблегнала на самоподготовката, защото според нея онлайн обучението не е било достатъчно. Беше доста неприятно. Просто нямаше мотивация, нямаше нищо през онлайн обучението. Наложи ми се сама да се подготвям предвид онлайн обучението, нямаше кой да ми помага. Предвид пандемията не съм ходила на частни уроци. Но се надявам, че ще имам добър резултат. Благодарение на видеонаблюдението са анулирани 3 изпитни работи, съобщиха от образователното ведомство. Една в Крумовград и 2 в Етрополе. Причината – използване на мобилни устройства. Всяко едно движение на зрелостник или на квестор, което е различно от нормалното му седение на място, се проследява и се проверява, ако има някакви съмнения. Така че трудно се приписва през сегашните създадена установка за провеждане на държавни зрелостни изпити. 8 ученици под карантина са имали възможност да положат изпит, като от тях са се явили само 3. Няма данни за заразени с COVID-19 ученици, които не са успели да се явят на матурата. Резултатите от двете матури ще бъдат обявени до 7 юни.